Digital Service, създаден в далечната 2004 година. Започнах лично аз да се занимавам с това нещо в началото на демокрацията, когато на практика започнаха да се внасят автомобили отвън, които имаха турбокомпресори и все още никой нищо не знаеше по темата за това. Какви са проблемите, къде идват, какво се случва, защо имаме проблеми с тези двигатели. И това мен ме наведе на мисълта, че трябва по-задълбочено да изследвам това нещо и да успея да намаля последствията от това, че нещо се ремонтира и то не работи във времето достатъчно дълго и с очакването, които очакват хората. Това беше основно идеята, заради която създадох тази фирма и съответно започнаха стъпките за разработването на фирма, която се занимава изцяло с ремонт на турбокомпресори.